Здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Ето ни тук последните ни мигове от нашия живот. Искаме да изпратиме истински пожелания на целия свят. И на фрирайдър хората. Послание. Опитахме да бъдем добри. Съобщение изпълнено с любов. 24 години. Виждате планината. Планината, поне това е място, което сме искали да умрем винаги. Сред бялата пустош. Виждате? Или както се казва, да умрем с бутушите на краката си, а не в легло. Обичаме ви, пис! Да. Обичайте се, правете деца. И запомнете, гората дава, но гората и взима. Ти да кажеш нещо, Боре? Напълно съм за думите на вече казаното. Мир и любов. Peace, brothers. Любов, love, not war. Любов и... Антон, ти към твоя син, който няма да видиш никога, какво ще би изпратил, какво послание? Ами, посланието ми е да кара сноуборд, да е фрирайдър задължително. Да дойде тук до тази гора. Да не е рейсър. И рейсърите да мрат. Да не се страхува, да кара бързо в мекия сняг. Фронт слипове да прави, чичо му да каже. Това е моето пожелание, сноуборда за мен истината. И чакай, наведи си главата. True Riders. Виж, True Riders. О, майна.